Десетилетно дъно при цените на петрола и по-евтини горива в България, но по-нашенски, с спорове, жалби и обвинения. Договарят ли се едните за сметка на другите? В темата на Нова, гори ли конкурентен огън между бензиностанциите в страната? Пазарна свобода и съмнения за пазарско шушукане, за пари, които миришат на гориво. Тих конкурентен бой и наддаване. Кой ще предложи по-добрата цена, за да стигне петрола до хората приемлив? Шофьор от Варна. Напоследък града на доволните. Поне от цените на горивата. Срещаме Димитър Димитров в София, защото е дошъл по работа. Независимо от цените в машиностроенето и автомобилен съдия. За горивата отсъжда според цената. Пристига с зареден от Варна резервуар. Още вчера зарядих, тъй като на бензостанцията, която най-ефтино продава горива, стават големи опашки. Подсмихва се за опашките, защото сменил навиците си да зарежда от големите вериги. Аз имам карти почти на всички вериги бензостанции. Оглеждам се, услушвам се да видя някъде по-ниски цени. За това пътуване до София наддаването за Димитър приключило с най-ниската цена. Хората питат, как така има толкова голяма разлика между едните бензостанции, с които сме свикнали, и малките, за които сега чуваме, сега се появяват? Марешки ли прави нещо наредно, или големите вериги правят нещо наредно и какво? Ами аз ще отговоря обратното. Марешки прави всичко редно. Вече ви се отговорите на въпроса кой прави нещо нередно. Със сигурност не искаме да работим на загуба и със сигурност не работим на загуба. Искаме да намерим баланса между нашите печалби и интересите на българските граждани. Печалба от няколко стотинки на литър обяви Марешки. Големите вериги се съобразиха с пазарната му политика, за да не загубят пазара на морската столица. Господин Марешки казва, аз честно казвам, печеля между 4 и 5 стотинки на литър. Нека големите вериги да кажат по колко печелят на литър, за да са честни към потребителите. Аз също мога да кажа, че не печелиме повече. И мога да го докажа. Когато имаш само една бензиностанция, когато тя е на няколко километра от един митнически склад, естествено сигурно си малко по-ефективен от останалите. Ако той е по-ефективен, нека да печели. Ние не можем да напуснем Варна заради това нещо, естествено ние реагираме. Това е борба за един регионален пазар в един квартал на Варна. Да, ние губиме от това нещо, аз го признавам. Не само ние, няколко компании са там в района, но другата алтернатива каква е? Да затворим бензиностанцията и да се радваме, че някой продава на тези цени в случаи, които няма как да бъдат нормални, ако са спазени всичките законови изисквания. Нека господин Марешки да направи бензиностанциите, да построи базите и тогава ще говорим за ефективност в случая. В момента имаме явлението, една лястовичка прави пролет в случая. Амбициите на варненския бизнесмен са до края на годината лястовици да кацнат и във всички областни градове. Марешки е готов за проверките, които и досега държавата му правеше, въпреки че се е усъмнил в саботиране на доставките му. Казва, заради големите на пазара. Всички знаят кои са най-големите участници на пазара. Аз само бих дал един такъв реален пример. Нашата кола, която трябва да назарежда с горива, чака в базата на един от най-големите дистрибутори в страната и изведнъж се получава проблем. Компютрите спират да работят, касата се разваля, на касиерката я приушава. И когато вече ние сме на ръба да останем без горива и пращаме колата до Русе. В момента, в който тръгва, излиза на магистралата, някой наблюдава, следи, и когато вече колата е на магистралата, базата отново почва да работи. Как си представяте, в една голяма нефтобаза отива една цистерна, която принадлежи на един търговец и касата затваря, изключват компютърни системи, най-малкото митницата веднага ще го види това нещо и ще ни санкционира. И това е абсурдно от гледна точка на реалността. Феномен Марешки в нашия бизнес няма. Такива бензиностанции има стотици. Просто другите собственици, съзнавайки за какво става въпрос, гледа се по-насянка. Той просто е много активен публично и тук има медиен феномен. Една изключителна настойчиво, за да не употреба думата нагло, с която един човек присъства в медийното пространство и се опитва да узакони нещо. Българският гражданин какво трябва да разбере? Че трябва да има референдум и да се регулират цените и че трябва да изберем въпросния бизнесмен за президент. Няма никакъв пиар. Не виждам да имам някаква полза от това. Даже тази публичност на мен ме тежи. Хората ме търсят, пишат ми, канят ме навсякъде, лати в нашия град, лати в нашия град. Щом казват, пишат на мене, а не пишат на правителството да правите нещо с цените, значи са решили, че никой не може да им помогне. Долу горе по същото време правителството си пожела още птици, които да правят пролет.
Дай Боже това, което се случва във Варна, да се случва и на повече места в България. Шофьор от Стара Загора. През повечето време е с опит от столичните улици и столичните цени. Но има предвид разликата в стотинките за литър на изток. Ние доста често си пътуваме и обикновено като се връщаме не пълня резервуара в София, а предпочитам в Стара Загора. Аз по принцип зареждам все от една и съща бензиностанция, но тук в същата е с около 10 стотинки по-скъпо. Всъщност за мен е необяснимо, защото смятам, че тук хората пътуват повече и ако говорим от чисто търговска гледна точка, би трябвало да потребяват много повече бензин, така че на бензиностанциите да им излиза на сметка. Загора малките бензиностанции са предизвикали по-ниски средни цени на бензина и дизела. Според тях, големите печелят твърде много. По-ниските цени, които ги има на малките бензиностанции, най-вече това са горива от внос. В съседна наша държава Гърция, дизела, примерно там, нулевата му цена производството, беше между 48 и 50 стотинки на литър. Докато в нашата рафинерия цената беше 67 стотинки на литър. Това е 30 и кусур процента по-скъпо в нашата рафинерия, отколкото от съседната държава. Никога не сме утвърждавали, че сме взели рафинерия, която е била най-ефикасната в Европа. Напротив, още когато е купена, тя е била една от старите рафинерии в Европа. В радиус от 900 км около София има 14 рафинерии. Така че ние нямаме никакъв друг шанс, освен да бъдем конкурентно способни, да бъдем по-добри от тях, за да може да оцеляваме на този пазар. Малките вериги изчисляват. Около 10% е нормално да заложиш печалба, за да се покриват всички разходи. В пари това означава, например, да купиш дизел за 64 стотинки за литър, да платиш 91 стотинки данъци и върху крайната цена лев и 55 да спечелиш колкото прецениш. За бензина купуваш го за 68 стотинки на литър, плащаш 71 за акциз и 28 за ДДС. До търговеца на дребно стига цена 1,67. Всичко отгоре е печалба. Сметките на големите обаче не излизат съвсем по същия начин, или поне при процента на печалбата. По данни на Българската петролна и газова асоциация, при дизела почти половината от цената, която плащаме на бензиностанциите, са данъци. Над една четвърт е суровината. И когато се добавят биокомпонента и маркетинга, остава под процент печалба. От бензина големите вериги печелят малко повече – 1,1%. По-малко са разходите за маркетинг и за суровина, но са по-високи данъците. Въпреки общата рамка, как се образува цената, във всяка верига може да има разминаване. За малките това означава ощетяване на клиентите. За големите – ценова политика. От рафинерията тръгваме от Бургас, минаваме 20 км навътре в Айтос Карнобат, цените им скачат с 5-6 стотинки на литър. А транспортните разходи са днес повече с половин стотинка за там. Всяка една компания в правото си да има някаква регионална политика, да води някакви промоции, да търси някаква активизация на своите продажби в даден район. През миналата година в Националната агенция за приходите са регистрирани нови 608 бензиностанции в страната, собственост на нови за пазара 519 търговци. Въпреки разширяването на търговията с горива, в хазната са влезли по-малко приходи от ДДС върху тях с 41 милиона лева. Шофьор от София, по-гневен от всички останали, с чисто към хазната минало. Наясно е, че голяма част от цената на горивото са данъците и го разбира, но иска на среща държава. Няма нищо напротив, ще плащам и този акциз от едно левче. Ще си плата и винетката с 30 лева отгоре. Но тези пари потъват. Защо не ни кажат къде отиват парите? Защо не ни кажат от един барел колко гориво излиза? За да направим общата сметка, каква е печалбата. Не може във Варна, примерно Стара Загора, други градове или тук в София, тук там има такива бензиностанции, които работят с 20 стотинки, примерно или 35 надолу, и на всеко едно зареждане, примерно при тия 35 стотинки, някъде 20-20 няколко лева, ми това е прехраната за мене, примерно на 4-членното семейство. За колата си е намерил компромис. Ето и само да минеме покрай една бензиностанция на територията на София. Виждате, че тя отсреща 1 лев и 80 дизела. А къде са другите вериги, които са нашите, които ми държат лев и 90 лев, 95 марши, почти навсякъде са еднакви? Липсата на реална конкуренция е проблема на пазара на горивата. Освен някои шофьори, така мислят и някои реформатори. Мартин Димитров и Петър Славов, заедно с колегата си от ГЕРБ Методи Андреев, внесоха жалба в съда, че финансовия министър им е отказал информация за капацитета на данъчните складове в страната. Местата, откъдето горивото тръгва за продажба. Местата, без които не може. Тези места, в които според реформаторите са заробени
отровени проблемите на горивния ни пазар. От политиците коментар с припомняне, че още през 2011 Комисията за защита на конкуренцията отбеляза, че има проблем с достъпа до данъчните складове. Над 80% от данъчните складове са собствено или се контролират от две лица. Тоест, очевидно, там имате господстващо положение на пазара и очевидно, ако тези лица и участват в търговията с горива, самите те като вносители или дистрибутори, е възможно да има и пряк интерес от това да не се допускат нови участници на пазара. Никой не забранява на всяка една фирма да отвори данъчен склад. Много често се изричат очевидни неистини, много често се проявява очевидна некомпетентност по въпросите и много често хората остават с впечатлението, че се правят определени внушения. Според числата на агенция Митници, 2015 е била по-добра за акцизите от горива от 2014 с 161 милиона лева, а издадените и валидни лицензи за данъчни складове в страната са 42. Разговорите за горивата в политиката пламнаха още през август. Държат на по една 2 стотинки разлика цената. Но вие направо говорите така, за картел, че, като ви слушам. Естествено, че говорят за картел. Би било честно да направя коментар в тази посока. Естествено, предварително декларирайки, че имам нескрита симпатия и уважение към господин Борисов и българския премиер Борисов. Това е звучало няколко пъти от други политици. Този въпрос стои не само в България. Този въпрос стои в цяла Европа. Суровината е най-съща, производствените разходи и технологиите са ни много сходни, продукта е един и същ за всичките. Може да има някъде, някоя фирма, по-добра логистика, да има по-евтин транспорт и оттам да се получава тази. Но откъде да дойде голямата разлика в цените? Упреци за договорка между големите вериги идват не само от политиците, но и от малките конкуренти. Ние няма да се борим срещу картела, който го няма, но няма и да влезем в картела. Много лесно щеше да бъде, получавали сме такива съвети, много лесно щеше да бъде да застанем на страната на картела, да сложим цени на горивата на нашите бензиностанции от 2 лева и нагоре и да живеем много по-спокойно. Кой ви даваше съвети да изберете да живеете по-спокойно и да се приобщите към цените на другите? И хора, които са в бизнеса. Слагаш си тази цена на колонка на табелата отпреди, после на ухо, на ръка, на карта, на крак, може да правиш отстъпки, но цената на рекламата трябва да бъде равна с цената на определена верига. На какво ниво са тези хора, които ви даваха тези съвети? Средно-високо ниво в бранша. Това показва, че на практика няма картел в България. Аз категорично заявявам, че договорка няма и не може да има. Първо, защото наистина няма, и второ, защото наистина няма никаква логика. Една голяма международна кампания заради пазара в България, един не особено платежоспособен покупател, да влезнеш в някакви картелни договорки, заради които да рискуваш бизнес в 60, 70 или 80 страни, където печелиш в пъти повече. Категорично заявям такъв сговор, такъв картел няма. Конкурентната стрелба по болното място на пазара и на хората накрая ще прекрати Комисията за защита на конкуренцията. Вероятно секторният анализ, който подготвя регулатора, ще бъде готов до месеци. Търсиме някакви признаци за неразрешени споразумения и договорки. Тези договорки, за съжаление, винаги стават на четири очи. Много трудно се доказват. Сегашните по-ниски цени във Варна, в сравнение с останалата част от страната, комисията приема без прибързани заключения. Има така нареченото интелигентно напасане. Виждате на какви ценови равнища продава вашия конкурент и ако искате да останете на пазара, вие се съобразяват с него. Това са практики абсолютно разрешени от закона. Докато комисията подготвя анализа си, някои от малките бензиностанции играят на конкуренти с големите в бизнеса. Ако те са го приели като война, ходовите им са много слабите. Ако това наистина е война, те трябва да дигат белия флаг вече и да затварят тези хора. Единственото, което се сещат е, аз като обявят една цена, те да сложат една стотинка отдолу, което на мен лично е много смешно това нещо. В края на миналата година Марешки е подал сигнал в Комисията за защита на конкуренцията, че според него 4 от големите вериги бензиностанции се договарят помежду си. Не е ясно дали резултатите от тази проверка ще излязат заедно с секторния анализ, разпореден от държавата. Това са различни казуси, но не бих се очудил, ако в един момент се окажат и свързани. Кой с кого и дали е свързан е разговор омръзнал на хората. И по темата за горивата искат малко спокойствие, малко яснота и повече честност от всички. Нека да помислят малко за този народ, нека да не гледат. Много години станаха, според мене,
които доста така се понапечелиха на база демокрация, нека да дадат и на обикновения човечец малко да поеме въздух. Шофьорите от страната говорят и на големите, и на малките с обикновени думи. Искат само горивата да са толкова евтини, че да са приемливи за хората и толкова скъпи, че бизнеса да печели здравословно. Каквото и да означава това. Справедливостта пред цените на горивата е разпъната на кръст. Между малките и големите, между политиката и хората, между суровия петрол и литрите на колонката. Справедливостта обикновено търсят шофьорите, а задължена да я намери е държавата, дори и след месеци.